Никол ден е един от празниците в българския календар със специфична обредност. Какво трябва да сложим на празничната трапеза, разказва главният уредник в Бургаския етнографски музей Пламена Кирова. Както повелява традицията, задължително на трапезата трябва да има риба с люспи. И когато домакинята почиства рибата, трябва да бъде много внимателна, за да не изтърве люспа на земята, тъй като това е така лошо предзнаменование. Тъй като сме и във време на пости, останалата храна, която се слага на трапезата, е постна. Слага се царевица, ушав, сушени плодове се слагат, разбира се, има обреден хляб, който е замесен от стопанката. Трапезата се прикадява, питата се разчупва и както в всеки един от празниците и ритуалите в българската традиция, първото парче се оставя за Богородица или за светеца. Знае се, че Свети Никола закриля рибарите и моряците, но той бди и над банкерите. Стара легенда свързва делата му с парите. В няколко варианта се среща тази легенда за вдовец или вдовица, които имат три дъщери за женене, но нямат възможност и преобразен като възрастен човек оставя кесия с монети и по този начин успява да, съответно вдовец или вдовицата успяват да омъжат дъщерите си. Никол ден е празник, който събира семействата край масата, а пожеланията са за здраве, берекет и благополучие и най-вече да има повече риба.